къде е истинският розов цвят. Веднъж, в едно малко селце, живяло едно момиченце на име Рози. Тя обичала всички цветове, но най-много обичала розовото. Имала розови дрехи, розови обувки и дори розова четка за зъби. Един ден, докато си играела в градината, Рози забелязала, че любимата й кратко розова рокля е избледняла. Как може това да се случи, попитала тя тъжно. Решила да потърси отговора у мъдрата и баба. Бабата я погледнала с усмивка и казала: истинският розов цвят не се купува, скъпо момиченце. Той се открива в сърцето. Рози не разбирала какво има предвид бабата. Решила да отиде в гората, за да помисли. Докато вървяла, видяла как слънцето изгрява и отцветява небето в нежни розови нюанси. Чула как птичките пеят сладки песни и видяла как розовите цветчета се разтварят под слънчевите лъчи. Изведнъж Рози разбрала какво е имала предвид бабата. Истинският розов цвят не е само един цвят, а чувство. Той е радостта, която изпитваме, когато сме с любимите си хора. Той е топлината на слънцето и нежността на вятъра. Той е красотата на природата и добротата в сърцата на хората. От този ден нататък Рози вече не търсела розовия цвят в магазините. Тя го откривала навсякъде около себе си в усмивките на приятелите си, в топлината на майчината прегръдка и в красотата на света около нея. И всеки път, когато виждала нещо розово, си спомняла думите на баба си и се усмихвала. И така Рози научила, че най-красивият розов цвят не е този, който можем да купим, а този, който откриваме в сърцето си и споделяме с другите. Извод от приказката: истинската красота идва отвътре и се проявява в нашите действия и отношения с другите.